Аз съм Васил Дринов. Днес за вас съм приготвил едно рибно ястие. Ще направим филе от печен лаврак с задушени зеленчуци, гарнитура. За тази цел започваме от филето. Отрязваме си две хубави парченца. Така. Връщаме леко кожата и нацепваме да не се събере. Така. Овкусяваме филенцето с сол, двете страни. Така. Малко пипер. И в другия край. Така. Хубаво да полекне. Вземаме си едно разбито яйце. Потапяме. Изцеждаме много добре, да няма остатъци. И го панираме в сурови филирани бадеми. Колкото полезно. Така, панираното вече филенце. Нанасяме да го изпечем. Трябва много малко, понеже това е риба. Както знаете, те трябва много малко. Печеме си филенцето. Така. Докато се пече рибата, понеже тя трябва много малко време, това е риба, и да се запазват така отвътре, да остане сочна, да не стане суха. Просто са необходими около от 2 до 3 минути на страна. Така, през това време си правим зеленчуците за гарнитурата на рибата. В тази цел ни трябва масло. Лекичко да се разтопи. Да внимаваме да не изгори, защото почва да горчи маслото. Така. Предварително сварени и нарязани зеленчуци. Това са картоф, морков, царевичка, малка царевичка и грах. Още малко. Така. Да сложим и малко от граха. Много малко трябва, понеже всичките зеленчуци вече са готови за ядене. Те са сварени. Просто само ще ги запържим лекичко, да ги затопим и да ги доокусим. Откусяваме си също с малко сол, пипер, прясно свлян. Леко да фанат един златист цвят. Така, рибата вече е готова от едната страна. Обръщаме я. За още около 2 минути. И зеленчуците вече са ни готови. Просто я пренасяме към мястото за сервиране. Така. Вече изпечената риба сложа зеленчуците. Вече зеленчуците са затоплени. Същия ринг. Достатъчно. Леко притискаме. Добият форма. Вземаме си
добре изпеченото лаврачи. Подреждане. Финал. Стрък. Нифло. Това е днешния лаврак, филе от лаврак с филирани бадеми, задушени зеленчуци. Пожелавам ви приятен апетит! Лаврак с филирани бадеми и задушени зеленчуци. Необходими продукти: 150-200 грама филе от лаврак, сурови филирани бадеми, 1 яйце, сол и пипер на вкус. За гарнитурата: картоф, морков, царевица и грах.